Някакът каже, какво снимаш селото? Еми, те разправи на орта. Налето му го Вългород. Да. Той тук един Илиан живееше. Баба му го отгледа. Не го знам сега на къде. Ами да. Тук пак идвам и до съвета. А, минем от там. Интересни работи за снимане. Да. Виж гумите как се използват. И в Финландия всичките люлки от гуми. Обаче, въпреки че няма деца, кметицата наредила да го боядисат. Да ги боядисат. А, ето го това. Тук е здравна служба, па в града болница. Правилно, дето селените не ще ли да се снимат, да ги рисуват това. Майстора. Ама като ти плащат, дават. Ала виж на кой кръст е в селото, ама то му няма бюст. Питам един път Цецо, кой има на центъра, не, ко става нагоре. И той вика, и само пейката и центъра си. Не, има ли някой нагоре? Любен Дочев, ама Любен Дочев му няма бюста. Та цистерна е много яка. Мия виж. Много е хубаво. Тос уря. Е, бати орех. Thank you.
Ajde, tako malo reklami.